Какво? Откъде да знам, верно Играта не ли си в момента? Какво? Играта ли си в момента? Не, дисконектнаме, и аз си помисля, че списъваме Добре, я пробвай да влезеш в Лигофренд, да не си използвал нещо да ми такова да дигаш по-бързо тапир. Не бе, нищо не съм използвал, абсолютно нищо, никакви адони момче не съм използвал. Добре, пробвай да влезеш. Верно ли списаме съм баннат? Да, бе, са. Ти още нещо човека. И още неколко човека. Не знам си кой, не знам си какво и само гледам. И това ми списа и аз. Като чуем, това ти ми ли само по-добре изписва офлайн, сеш. Това фикс офлайн. Верно е. Да, бе, ти пише ми... Ама не съм бил само аз, а? И пише плеера да съществува, сеш. Като си писах. Но ти още няколко човека, сеш. Защо па мене заеби? Добре, пробай да влезеш в Лигофренд тъп. Но само нещо да се знам. Бати... Писали за колко време съм баннат? Не знам, момче. Верно, аз съм гледал ги баннат за 10 дена сеш. Нещо, Уикс нещо пише. Ама не помня. Верно е, леле, момче, ако верно съм баннат, аз не знам за какво основание. Да не си използвал нещо такова. А пак не съм, бе. Защото той има хакова, момче, къде се стейк си видео, бързо може да не разберете. Не ми обяснявай, не съм казвате, че не съм момче. Трябва ли пак да ти го кажем? Може, защото се примерно аз ти казах, че нещо няма да дигнеш и такой се правиш на ударен. Добре, пробай дали ще влезнеш на пирта. Ти си ме оттъпнем, че ако ми кажеш още един път, че си изтрим целия аккаунт заеви. И си направим в друг сервер и съм че играем си. Ти умътни си, бе, този аккаунт имаш супер на точки. Пробай да влезеш. Ще пробвам се. Какво бе, не можеш ли да влезеш на пирта? Ще е малко минус. Това пък се цапа ме напада майка ти Дейла. Те хора, вие си някой афъка веднага почват, момче. Бах и тъпачите. Не става, момче. Ти не можеш да питаш там някой админ сеш. Не знам обаче как се... Преди знам, че може, ама как да ги намериш, не знам админите сеш. Там нали ти кипеш ще пише? Нищо не изписа ми както обикновено, като се требе сървър и като на дисконект не се Че малко, чекът ме нападна, стой малко. И спик се, нещо прави, скача и ме тепа с някакви кърсове. Че малко. Не се сещам, те ама каре. И па добре, че пише ама ти кли на този channel General, на този къде е Look for Group, да питам. Па да. Че ще дам нагоре. Момче, аз какво, аз играх и тепах някакви такива много някакви ора сеш. Да не си убил някой такова, може да си убил някой админ, да се сяда те банал. Не бе, чука си. Беха ми червени сеш, аз ги тепах и така си играх сеш. И що са, а при мен имаше никой сеш. И така че няма никакво основание и другите да създават другите бана сеш. Това бе, там в сайт. Влезнах си, момче. И всичко, пише ли нещо, че си банаш и нещо? Не, нищо не пише. Ти много си тъп, бе. Мислиш ли да цъкаш? Па не съм влезнах, бе. Да, ама смисъл, не ти ли някакво такова, трети да се отказваш някакво такова, ще си цъка много. Не, въобще ти ме питат тъпи въпроси, човек. Защото момче е такова... Абе, трай, заеби, трай. Затова ще говориш глупости. Брат? Бам се, табак се да ръпадна. Какво? Се да ръпадна, бе, табак, и аз и мене ми изхвърли играта. Аз съм се тихо, обаче мислех, че такова. Аз си го помислих това се. Ама да ми стига, обаче аз бях толкова добър съм, брате, че... Не, аз мислех, даже те питаме сега се след малко. Вижте, вече става някакво тъпо, аз супер много такъв си говорим и такъв си държа устата на това и се смея, момче и такъв звучи като табак, цялата видам, такъв хири си видам.
Ce ție simțeați? Oștiu, tăceau, să se pităm.